Ще е реално. Сега какво ще е? Менте? Всички сме нереал. Сега сме кацнали от... Сте в някоя матрица, може би. Сега сме на гости на третата планета, просто се забираме след половина. Рами, сега ще хвали на порче. Цяла нощ ми говори как сега ще помолите И там... Че ще пея на пърчен. Ама каква е актриса само? Това е една голяма сцена, да. Живота е гъс, не е сцена. Той гъса мога да е сцена. Не ли така? Живота е върховен, мога да кажа. Да, ясно на това. И то знаете ли защо? Защото има и лошия... Нещо прекрасно. Да, има го и този момент. Всичко се върти около гъза. Да, гъс глава затрива. Това е много добра народна българска поговорка все пак. Да, пълн гъс с красно. С пласт. Другата Кажи какво е искаш да ти изпеем. хартия, Не знам какво ще изберете. Мила моя мама. Поне една песен си избери. Миноторец мога да му дръпнем, да има нещо качествено музикантско. Мога да ти дръпнем Миноторец, защото тя е малко по-качествена като музика. Бе, каквото искате това свирете. А за до вечера, знаете ли си програмата? Окей. Bye. Chongan, malhe.